Ники К-90 е създадена от високо квалифицирани специалисти с цел изграждане на мощна и независима компания. Със своята фирмена политика, която се подчинява на надежност на произвежданата продукция, коректност и точност в отношенията с клиентите, фирмата се нарежда сред водещите компании в своя отрасъл в България. Чрез своята модерна и добре оборудвана материална база, заводът осъществява производство на електрически табла и комутационни установки за напрежение до 1000 волта, електрически инсталации и автоматизация на жилищни и административни сгради. Разширява се производството на метални изделия, включващо блиндирани врати, огради, парапети. Има обособен цех за алуминиева и ПВЦ дограма. Основен акцент в производството са електромерни табла за измерване на електроенергия съобразно изискванията на електроразпределителните предприятия, главни и силови разпределителни табла за електроразпределение и трансформаторни станции до 8500 ампера, електрически табла за индустриална автоматизация и контрол, главни и крайни разпределителни табла по поръчка за жилищни и обществени сгради и строителни обекти. Метални шкафове за електрически табла от стоманена ламарина, защитени с каучуков уплътнител за осигуряване на влагозащита и прахозащита, с която се постига защита до IP54. Електрически инсталации за жилищни и обществени сгради. Фирмата е разработила и внедрила в производството нов вариант на разпределително табло. В стандартната по размери конструкция на разпределително табло 4 по 400 ампера се вграждат 6 броя вертикални разпределители 400 ампера, което позволява увеличаване на броя на консуматорите, включени в трафопоста. Ники К-90 предлага изпълнение, доставка и монтаж на всякакъв вид метални конструкции от стомана, парапети, стълби, огради, портали и врати. При поръчки с нестандартни форми и размери, инженеринговия отдел на фирмата ще ви консултира за постигането на перфектен дизайн. Фирмата разполага със собствен цех за производство на алуминиева и ПВЦ дограма, външни штори и сенници. Използваните ПВЦ профили с марките Трокъл, KB Германия, KMG Австрия и Саламандър Германия. Издържливи на корозия, високи температури и влажност. Заводът разполага със съвременни и усъвършенствани технологии, модерна апаратура и оборудване, отлични специалисти, модерна производствена база и организирана структура за управление на производствените процеси. А крайните продукти са надежни с необходимите параметри и отговарят на европейските стандарти. Това е гаранция за безопасност и качество на произвежданата продукция. В края на 2007 година дейността на фирмата се разширява, като започва изграждането на сградни електрически инсталации с екип от квалифицирани специалисти. За повишаване на професионализма и въвеждането на новостите в сферата на дейността се организират обучения, семинари, курсове и изложения. Фирмата разполага с отлично оборудвана конферентна зала, в която се провеждат презентации и обучения както на работещите във фирмата, така и на специалистите в областта на енергетиката от Бургас и региона. От 1997 година фирмата има сключен договор с шведско-швейцарски концерн АББ, чието представителство в България е АББ България. Явявайки се техен дистрибутор на Югоизточна България вече 11 години, успешно продава и вгражда в електротаблата компонентите на АББ. Това популяризира фирмата с авторитета на изпълнител, работещ с висококачествени електроматериали, отговарящи на европейските стандарти. За усърдната си работа фирма Ники К-90 е удостоена през 2006 година с наградата на АББ най-голям партньор за 2006 година. Други партньори на компанията са български и световно известни водещи фирми Моелер Груп Германия, Шнайдер Електрик, Найден Киров Русе, Кабел Комерс Бургас, Филкап Пловдив. А сред корпоративните клиенти на компанията са електроразпределително дружество EVN България. Ники К-90 притежава
Свидетелство за промишлен дизайн за шкаф на електрическо табло от Патентно ведомство на Република България. Лиценз 137 от 1995 година от Министерството на енергетиката за извършване на дейност в областта на енергетиката. Система за управление на качеството ISO 9001-2000, сертифицирана от Британския сертификационен институт. Компанията постоянно поддържа, разширява и обновява необходимите организационни и ресурсни възможности и компетенции за качественото изпълнение на предлаганите продукти. Като производител с традиции и опит, Ники К90 влага в своите продукти най-съвременните технологии и най-добрите материали, за да предлага на клиентите си актуални продукти, отговарящи на световните норми и стандарти.